Продължаваме разговорите с кандидатите за 48-я парламент на Република България. Сега и от ваше име казвам добре дошъл на господин Александър Тодоров. Здравейте! Здравейте! Радвам се да ви видя. Вие сте представител на политическа партия Пряка демокрация. Една формация, за която ще говорим в следващите минути. Бюлетината на Пряка демокрация е номер 7. Вие сте водач на листа в 25-ти многомандатен избирателен район тук в град София. По професия, доколкото разбрах, програмист. Да. Защо решихте да участвате в изборите? Защото виждам, че има нужда от някаква промяна и това е моят начин да участвам към... Това е моят начин да допринеса, като участвам в изборите и като популяризирам тази идея за пряка демокрация. Вие сте млад човек, защото пряката демокрация е съвсем различна от другите политически кандидати за 48-я парламент, но за това ще говорим след малко. Защо обаче вие участвате като един млад човек, програмист, човек с идеи, който вече има и наблюдения върху това какви са били изборите досега? Точно, за да споделя моите виждания, за да споделя това, което виждам, за да споделя моите опасения и да представя някаква алтернатива на системата, която имаме в момента, някоя алтернатива, която може да работи по-добре тук, при нас, за нас. Така е, вие го казахте добре, но в края на краищата вие, младите хора, трябва да поемете управлението на държавата. Много ли са причините, за да искате да го направите това? Не, причината е една. Просто искам да живея в България. Имал съм възможност да емигрирам, да уча в чужбина, да работя къде в чужбина. Къде сте учили, да кажете? Аз съм възпитаник на Софийска професионална гимназия по електроника Джон Атанасов. Висшето ми е в Технически университет София, в факултета по... Да. Няма значение, да? И в чужбина къде? В чужбина имах възможност да уча в Единбург, но последствие се отказах. Просто има нещо, което, как да кажа, ме дърпа обратно към България. Искам да живея. Това е много важно. Вие като млад човек, какво очаквате от предстоящите избори? Очаквам повече от същото. Тоест, това, което видяхме до сега, очаквам да се повтори. Няма да е повече от същото, ако вие управлявате, както аз разбирам. Да, трябва да стигнем от там. Това се опитваме да направим. Начина да се променят нещата е през парламента. Това е легитимният начин. Това е начинът, по който трябва да стане промяната. И за да стане това нещо, просто тази идея трябва да бъде популяризирана, обяснена на хората защо и как може да проработи. Вашата партия се отличава с това, което каза и вашият председател, че искате да въведете нова форма на държавно управление в страната, което да е коренно различно от това, което ни ръководеше до този момент. Но ако проследим резултатите от изборите до сега, какво ще видим? Това, което ще видим е, че хората се колебаят изключително много. Може ли ме ли да покажем едната таблица, която ви колегите бях показал? Колегите ви чуват, да. Ето я, да. Да. Така, това е Санке диаграма. Тя показва... Как точно я казах? Санке. Това е тип диаграма. Да. На нея са представени четирите избора парламентарни, които сме имали до момента. В най-ляво са резултатите от изборите 2017-та. В най-дясно са резултатите от последните избори. Това, което се вижда, аз ще обърна внимание само на... Само да споменем на нашите зрители, че това е лично ваша изработка на база данни от ЦИК, нали така? Да, данните са от ЦИК, едно към едно, официални, до последния глас. Използвал съм ги, за да генерирам тази... Добре, обяснете не, защото много линии, много така цветове на нея. На пръв поглед изглежда сложна, но всъщност е много проста. Идеята е, тя проследява промяната на вота на хората. Тоест, ако почнем от 2017-та,
гласовете, които са имали БСП, ГЕРБ, ДПС, въобще всичките политически партии, се виждат пропорционално. Тоест, да. Колкото гласове се виждат, това е пропорцията, в която виждате диаграмата. Приемаме, че хора, които са гласували за една политическа сила, продължават да гласуват за същата политическа сила, т.е. не си сменят така вота. Ако същата политическа сила има по-малък вот, то значи нейни избиратели са решили да си променят вота и там се намесва тези правоъгълнища, където пише промяна на вот. Това, което ще видите е, че количеството на гласове, хората, които са си променили вота, пропорционално на вота за отделните политически сили е много голям. Просто изключително голяма част от хората си променят вота. Тоест, много хора гласуват тактически, гласуват от едните избори за следващите избори. Да. Това навява на мисълта, че публичният договор, който имаме, гражданите с политиците, е нарушен. Ние нямаме доверие на политическите сили, които ни представляват. Ние не можем да си изберем една политическа сила, която да ни представлява на тези и на последващите избори. А защо не можем, според вас? Не си изпълняват обещанията. Трябва ли да има някаква санкция за депутат, влязъл в парламента, поел известни обещания пред избирателите, които не са се реализирали в рамките на сроковете? Не трябва ли вече да се поставят срокове на депутатите, ако те обещаят примерно промяна в даден закон, това да стане в рамките на колко си време? Да. В Англия допреди време имал един такъв договор, където са се уговаряли всяка политическа сила, която идва на власт. Нали, е разписвала кратко и ясно, нали, какво ще направи, какви са целите, какви са ресурсите. Само за момент искам да ви върна към диаграмата, да, колегите, защото ще искам да кажа още нещо. Ако приемеме... Ако може диаграмата, колеги, чухте ли? Да. На диаграмата се вижда, че на последните избори има една категория негласували, която непрекъснато се увеличава всеки един следващ избор. Тоест в началото, 2017-та, ако близо 3 милиона и половина българи са участвали в демократичния процес, то на последните избори през 2021-та една огромна част от тези хора са се отказали да участват в демократичния процес. И ако наречем тази група от хора партия, това е партията на негласуващите. Тази партия всъщност е най-голямата. Ако тази партия беше в парламента, тя щеше да бъде първа политическа сила. Да. Просто... Донесохте още една диаграма. Нека да я видим и нея. Една графика, доколкото знам, също изработена от вас. На базата на какви данни? На данни на различните социологически агенции. Да. Първата таблица не е толкова интерес. Тя просто показва за последния вот в предизборната кампания какви са били техните проучвания, какви са били техните числа. След това виждаме какви са били реалните резултати. В третата таблица виждаме абсолютната разлика между тяхната прогноза и реалния резултат. Това, което е изключително притеснително, е, че има някои от отклоненията са от, виждаме над 10%. Mm-hmm. Това е много извън статистическата грешка. Колкото и да са трудни социологическите проучвания, такива грешки водят до грешни заключения. А има една особеност на българите и защо гласуваме по този начин, нали, това гласуване, което е тактическо от избори за избори. Повечето българи не искат да дават празен вот, т.е. не искат вота им да е губещ. Гледат коя политическа сила ще мине бариерът, коя няма да мине. Вие виждате, че това е обект на диспут в предизборната кампания и в тези проучвания. И тези проучвания всъщност влияят изключително много на избора на българите. Можем ли да кажем, че пряка демокрация е алтернатива на всичко това, което досега се е случвало в държавата? Абсолютно. Абсолютно.
Нека да кажа едно друго нещо. И ще мина към идеята за пряка демокрация. Това, което виждаме в момента в политическото пространство, е всъщност резултат от една политико-икономическа буря в глобален мащаб, която се случва, която индуцира по някакъв начин изключително полярно, поляризира изключително много българската политика. Така е, да. И тази поляризирана българска обстановка, нали, политическата обстановка, в която се намираме, е изключително крайна, изключително радикална и проектира върху хората едно разделение и ние стигаме до един момент, в който почваме да се караме един с друг помежду си. Да. Което е изключително безумие. Отговорните политици би трябвало да говорят така, че да обединяват хората, да правят политики в интерес на хората, за хората, а ние виждаме поляризирани участници в политическия процес, които обслужват чужди интереси, интереси, които са извън България. Така е. Но ето вашата платформа. България такава, каквато можем да я направим. Тя е доста обемиста. Дали успяхте в нея да направите така, че ако вие управлявате държавата, българският народ ще ви приеме като хора, наистина добре дошли в политическото пространство? Ами, тази платформа е направена от българи за българи. Идеята е да служи, да промениме сегашната форма на демокрация към пряка демокрация. Защото това, което виждаме в момента в представителната, е ние избираме някакви хора, които отиват като народни представители в Народното събрание. Има голяма разлика между представителната и пряката демокрация. Трябва да го кажем това на нашите зрители. Да, сега ще го обясна. При което в Народното събрание те избират, нали, изпълнителна власт, избират се кадри в съдебната система. И всъщност това разделение на трите власти, законодателна, изпълнителна и съдебна, всъщност го няма. Те са като скачени съдове, те си избират един друг. Mm-hmm. И се получава един изключително корумпиран модел, в който ние намираме добри кандидати, гласуваме за тях. Те отиват в парламента, но тяхния глас не се чува, защото там в парламента се чува гласа на председателя на партията. Да, и нещо друго. Те отиват в парламента, някои от тях, и стават толкова безлични, че за примерно 4 години не се изказват даже и един път. Не вземат отношение по въпроси. Това трябва да се избегне. Там трябва да бъдат млади, амбициозни хора, които имат своите виждания по определените въпроси, свързани с развитието ни. Получава се, че гласуваме за личности, но всъщност гласуваме за партийни лидери, които след това си определят министерските кресла, кой ще бъде министър-председател, избират се други длъжности. Ама има и нещо друго. Ето, например, всички, които минават през студията, говорят като че ли по няколко теми. Енергетика, освен това наводнения, природни катаклизми и така нататък. Никой не говори каква ще бъде външната политика на държавата, ако те поемат управлението. Вътрешната политика, икономическите проблеми на обикновения човек, семейния портфел на хората изтънява непрекъснато, да. Политиците са в момента са изключително крайни, изключително поляризирани и защитават предимно чужди интереси, не тези на нас. Да. Това, което става въпрос за пряката демокрация, може би най-близкия пример е Швейцария. Там идеята е друга. Вместо да гласуваме за едни хора, които да гласуват сами за себе си, хората да имат възможност да гласуват отделно за законодателна власт, отделно за министър-председател изпълнителна, отделно за магистрати. Господин Клисаров беше казал магистрати, прокурори, да, и така нататък. Да. И което е по-важното, първо се късат тези зависимости, които ги наблюдаваме в момента,
как всеки е зависим от всеки. Защото по този начин всички биват зависими от, директно от народа, от нас. Другият много важен момент в идеята е, че предвиждаме и механизъм за отзоваване на хора. Тоест, да речем, че сме упражнили вод за кой да бъде следващия главен прокурор, имало е конкурс. Да, това вече са подробности, но ако нашите зрители, които гледат в момента това предаване, гласуват с бюлетина номер 7, която е на Пряка демокрация, гласуват за вас в 25-ти многомандатен избирателен район София, пак с номер 7, какво ще получат? Ще гласуват за себе си. Това ще получат. Някой беше казал, че тук материалът е такъв, което е... Лош биоматериал, да. Тотално не го приемам. Сред нас има изключително добри морални хора, много добри специалисти. Просто трябва погледнем един друг, да ги видим. Те са около нас. Никой не им дава трибуна и не им виждаме лицата. Ще да кажа още нещо. Да, слушаме. Вие нямате... Понеже говорим за смяна на политическата система. Ние сме видели няколко политически системи. И една политическа система сама по себе си нищо не означава. Много е важно една политическа система как взаимодейства с хората, как взаимодейства с конкретните характеристики, териториални. Въобще има... С две думи, вие искате да се ограничи безграничната власт на управляващите. Да. И всичко това да така нормализира отношенията управляващи избиратели. Да. Да върнем контрол обратно в хората, защото хората в момента нямат контрол. В момента хората, правейки един избор, ако, например, сега се състави кабинет, този кабинет е смъдат 4 години и до там хората вече повече нямат избор. Добре, контрол е до тук. Още нещо, което е много важно. Имате ли резервна програма за справяне с демографската криза? Това е много така съществен момент. За демографската криза, да. Платформата е много голяма. Знам, ние сме 300 страници. Обсъждали тук, да. Единственият начин е да се разбере холистично, цялостно каква е концепцията. Просто трябва да се прочете. Може да се прочете на един дъх. Призовавам всеки, който... Да. И понеже ни остават 30-40 секунди, да. Кажете... Последно нещо. Да. Бях тръгнал да казвам за различните системи на управление и културните специфики. Примерно, тук имаме демокрации. В много европейски страни имаме такъв тип представената демокрация. Няма. Обаче има сериозна разлика между начинът, по който тя работи. Нямаме тук и там. Нямаме време. Просто само трябва да кажете номера на бюлетината. Номера на бюлетината е номер 7. Да. Призовавам хората да не се лъжат от социологически проучвания. Те могат много сериозно да ви подведат. И гласувайте за Пряка хора, демократ, които не са крайни и не поляризират общественото мнение. Благодаря ви. Купуването и продаването на гласове е престъпление.